Здравейте, гайс! Сега е час 2. Здравейте, гайс! Сега, първото имаме книжки. Не, те са картинките. И едно готово. Второ са тези писма. И сега го затваряме. И сега имаме две. Сега е тук. Те малки бурканчета. Завършваме. Сега имаме 3. Сега имаме тези неща за ключодържатели. Слагаме ги тук вътре. И тук. Сега имаме 4. Не, 4 по-добре. Че се обърках с пръстите. И сега ни е последното, петото. Имаме същата, ама на звездички. Слагаме. Тук вътре. Така, и ето го готово.